Здравейте хора, аз съм Epic Crafter и това е един клип, където ще кажа, че се завръщам след 9-10 месеца. Качих един клип, даже не беше с хубаво аудио, даже нямаше аудио, защото не бях правил настройките на аудиото. Ако можете да ми помогнете с интро или нещо такова, ми пишете в коментарите. Пишете някакви игри, които искате да играете. Обаче не такива, да кажем, Far Cry Primal излиза, играя. Няма да мога веднага, защото просто няма да мога, не ми се дава обяснение. Благодаря ви, че гледате. Това бях аз. Завръщам се.